Здравейте, намирам се в градинката пред Националния дворец на културата. Тук днес в 11 часа бе даден старта на пролетния базар на книгата и разбира се, веднага се стекоха хиляди столичани и гости на града, които да се възползват от изложените книги. Те този път са много. Над 100 книготърговци и книгоиздатели предлагат българска и чуждестранна литература. Освен това, организаторите на събитието са подготвили интересна програма. До 3 е краят на базара на книгата, а през това време тук всяка вечер ще има премиери на нови книги, както на български, така и на чуждестранни автори. Освен книги, има и доста други интересни неща тук на пролетния базар на книгата. Интересни аксесуари, както тази чанта, която успях вече да си купя аз. Тази чанта, на която е отпечатано едно от най-хубавите произведения на българския поет Вапцаров. Виждате част от него. Ще влезна тихо, кротко ще приседна, ще пере поглед в мрака да те видя, а когато се наситя да те гледам, ще те целуна и ще си отида. Освен хубава литература, която да четем, може да носим и със себе си. Сега до мен е една от българските авторки, която тази вечер ще има премиера на книгата си. Здравейте, кажете на нашите зрители, какво ще представите тази вечер? Хубава българска книга, много интересна и много шарена. Книжката се казва «Румяни змията» и съдържа 33 истории, които съм разказала за ромите. До вечера на представянето на книгата ще бъде световно известният музикант Мартин Любенов и участието на актрисата Наталия Цекова. Събитието ще се състои в фондация Art Foundation. Това е една галерия. В колко часа? В 19 часа при Централната поща. Тази книжка е така плод на моите дългогодишни усилия. Нека да я покажем на зрителите. Да събера така всичко, което ме е развълнувало около ромите. И съм успяла така точно 33 разказчета да изградя атмосферата в ромското семейство. Какви са разказите? Какво съдържат те? Какви са посланията на книгата и за кого е предназначена тя? Книжката е предназначена не само за деца, защото тя е богато илюстрирана от художничката Радостина Пенева. Тя е колкото и за деца, толкова и за възрастни. Основното послание е, че всъщност ние всички си приличаме. Било то роми или евреи или българи, и сме създадени за да живеем заедно, да се радваме на живота, колкото и да ни е даден от Господ, и да се опитаме да се покажем така с най-хубавото, което носим в душите и сърцата си. Без предразсъдъци, защото всички наистина сме еднакви. И да поканим освен всички зрители до вечера на премиерата на представянето на книгата. Да, ще бъда благодарна повече хора да дойдат. Много ви благодаря за това включване. Заповядайте до вечера на представянето на тази интересна книга, а също така и заповядайте тук в градинката пред Националния дворец на културата. Времето е хубаво, има много книги, има какво да се види. Освен това, по-голямата част от книгите са и с доста добри намаления.